Здравейте хора, аз съм Борислав Николов. И само искам първо да се извиня, че не бях качвал от един или два дена или три. Но имах малко технически затруднения и да, съжалявам за това, ще качвам, но може би през ден. Защото с тия влогове малко ще си почина с влоговете, защото телефонът ми скоро ще се пръсне от това, но да. И реших да правя истории, да ви разказвам историйки. И да, днешната история ще бъде за едно момче. Няма да му казвам името, защото искам да запазя Искам да му запазя анонимността и на другите хора, за които ще говоря, ако ще говоря, не знам. Значи, аз излизам и чакам приятелите си, както винаги. И да, тогава това определено момче, за което ще се говори, идва и почваме да си говорим за YouTube и за клипа ми с умрялата котка. Ако не сте го гледали, трябва да го гледате, защото беше номер едно клип. Да. И какво? Да. Говорим си и той казва, и той ме пита защо съм снимал това. И аз му казвам, че го снимам за влог. А той казва, че... И той после го питам, според теб защо го правя. Извинете, че се обърквам, но това ми е първа история все пак. И го питам, че защо да го правя. И той казва, за гледания, за пари, за абонати. И това беше този момент, в който аз просто исках да го ударя. Той си мисли, че аз го правя това за гледания и за пари. А всеки знае, че в България, за да имаш пари и много гледания, трябва да имаш много абонати. Аз имам 6 абоната по дялите. И той казва, че аз само за гледания. Не знам какво му има, ама не съм за гледанията. Аз го правя, защото ми харесва. Харесва ми да правя това, да правя влогове с приятели. И да, така че ако и на вас не ви харесва, не ми гледате клипата, но да. И аз му казвам, че ти какво мислиш, че с 6 абоната мога да правиш пари. Тогава той се обръща към още един пич с 200 и няколко абоната и вика, че са му предложили да получава пари. Но това са руснаци. И те не говорят български. Те са му предложили нещо, което Емо не може да... момчето не може да преведе. И дори Google преводача не помогна. Той си мисли, че да. Той си мисли, че да, може с 200 абоната да получаваш пари, че може да получава по 10 ля. И мисли, че аз съм за парите. Аз не съм за парите в YouTube. Аз съм просто за забавление в YouTube. Това ми е хобито в YouTube. Аз какво да направя? Искам просто да си правя клипове, на който не му харесват клиповете. Сори, брат. Ма ти губиш, не аз. И да... Това беше историята. Как това момче ме сметна, че аз съм за парите в YouTube. Аз, брат, с 6 абоната нищо не мога да направя. И трябва да си сложи кредитна карта. В случая, да, това беше много неразумно да вика, че съм за парите, но... Какво се прави тук? Просто... Между другото, Сузаните има нова песен, на която просто не искам да реагирам, защото това е bullshit. И има над 200 реакции, някой ще си помисли, че съм за гледанията. Да, защото всички, които го направиха, са за гледанията, брат. Ако не са за гледанията, не знам. Има над 200 реакции тази песента, да. Ако искате още истории, може да лайкнете клипчето, да се абонирате и да. Ще се видим отново скоро.